Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Казвам добро утро на Кирил Горанов. Добро утро. Здравей, радвам се отново да си тук, защото завършихме миналата седмица разговора, оставихме го отворен с продължение, защото темата е интересна. Тя беше за децата и връзката им. Можем ли да разберем кога, как и защо ще се родят? Та какво, с какво продължаваме днес? Днес ще говорим за това, виждали се в хороскопа колко деца може да има една жена или един мъж. Ще говорим за това как се виждат поред децата вътре в хороскопа и отделно даже и за така наречените недоносени бебета, може да споменем и така. Да. Добре, ми да започваме тогава. Какво се вижда в хороскопа? Вижда ли се, например, една майка, колко деца ще има? Да. И дали, аз едно уточнение, че наистина ми е интересно, виждат се само живородените, или се вижда всички бременности? Вижда се всички бременности. Значи, особеността, която, нали, не е описана по принцип в учебниците по астрология, аз съм стигнал чрез работа, нали, до този извод е, че в женска карта се вижда всяко едно забременяване. Нали, не е задължително да е завършило с раждане, но като в мъжка карта се виждат живородените. Сам. В смисъл, да. Това е, нали, първото нещо, което бих казал, че е доста специфично и пак казвам, не е описвано до сега в учебници. Нали, по принцип, може да се види в хороскопа на една жена дали тя е плодовита или дали би имала някакви проблеми с зачеване, изнасяне на бебе и така нататък. Това си е свързано с определени знаци. Знаците телец, риби, рак, даже, нали, всичките земни, даже и дева и козирог си дават плодовитост. Огнените знаци дават по-активна бременност. Не е задължително да е супер плодовита жена. Това се Овен в Стрелец. Като Стрелец е малко изключение. Ако имаме пети дом в Стрелец, е вероятно жената да има даже повече от 3 деца. По принцип това е сигнификатор, фактор за повечко деца. Е планетата Юпитер и знака Стрелец. Обикновено те са много важни фактори. Аз съм забелязал, че в карти на мъже, в които има Юпитер в пети дом, или да кажем пети дом е в Стрелец, това много често става при асцендент Лъв, мъжете имат повече от 3-4 деца. При жените Юпитер също играе роля. А може ли в хороскопа да се види дали жената ще зачене по естествен начин, да, или с инвитро или някакви... Да, по принцип инвитрото е иновативен метод, който е, нали, посредством технология и така нататък, което е свойствено на знака Водолей. Но не една планета, трябва да е комбинация от планети, трябва да има задължително, нали, по, как да кажем, да не е толкова плодовита жената, нали. Ако имаме втори, пети дом в Риби или в Телец и да кажем планета на Водолей Уране в пети дом, не е задължително това да е показател за инвитро. Нали, трябва да си има допълнителни показатели, нали, че ще има проблеми с бременността и т.н. Да. Водолея и Уран като планета, свързана с Водолей, са свързани с иновативните технологии. Интересен фактор е Нептун. Нептун е свързан с осиновяванията. Uh-huh. Аз съм забелязал, че при жени, които има Нептун в пети дом или пети дом в Риби, или осиновяват и след това имат лични деца, или партньорите им имат дете, което те приемат за свой и след това вече лесно правят деца. Просто идеята е, че при Нептун ти трябва да, деца вика, да имаш форма на благотворителност, форма на приемственост към чуждите деца, за да мога да отключиш петия дом да работи. Това е много интересен фактор. А има и нещо, което сега ти ще кажеш дали е вярно или пак е някаква, да, народна мъдрост. Нали се казва, че по принцип децата избират родителите? Да, до родителите си, тогава децата ни, можем ли да ги приемем като един своеобразен урок, да, който идва в семейството на двама различни характери, може би за да подобри нещо детето, значи, да ни научи? Значи всяко едно дете е урок и за двамата родители, то осветява даден дом със своето слънце, нали, зодията, с което се ражда, и там се вижда какъв урок носи на родителя. Най-простото, така може да се каже, ако се роди Овен, значи човек трябва да се научи да е по-инициативен и да бъде
по... даже да се застъпва повече за себе си. Ако ти се роди примерно телец, ще трябва да гледаш повече тялото си, да гледаш кефа си, да си по-упорит и така нататък. Нали, всеки един знак дава даден урок. И друго нещо, което много ми е интересно, ти също предполагам, че ще ме подкрепиш, защото ти също си баща на вече на две деца. Аз също имам две деца и ми прави впечатление, че едни и същи родители, нали, майка и баща, едни и същи, децата са коренно различни. Това вижда ли се всяко в дете си индивидуално. Хороскопа? Всяко дете си индивидуално и то носи различни уроци. Значи, може да се каже и по този начин. По време на раждане на първото дете са били нужни дадени уроци. По време на раждане на второто дете са други уроци. Така че няма как да са еднакви картите на децата. Единствено при близнаците. Нали, говориме, когато са родени близнаци, не са родени близнаци. Да. Да. Там картите са с много голямо сходство, но пак има разлики. Те зависят от часа и минутата на раждане. Много често са ми задавали въпроса, добре, нали те са идентични карти, защото са с една минута разлика. Да, тогава се работи с минути и секунди в астрологията, така че спокойно има предостатъчно разлики, по които да се хване. И понеже на следващата част на предаването мой гост ще бъде представител от фондация Недоносените деца. Mm-hmm. Ти също го спомена това в началото. Вижда ли се в картата дали едно дете ще се роди здраво, дали ще се роди преждевременно или пък ще е недоносен? Вижда се дали ще е голямо, дали ще е мъничко, всичко се вижда. Идеята тук каква е? Какво означава недоносено дете? Значи преждевременно родените деца всъщност те пак си избират кога да бъдат родени. Те пак са свързани с някаква форма на урок. Те пак са свързани с това, че те трябва да живеят. Значи има много хора, които са били, нали, родени, недоносени, след това са израснали. Аз имам такъв случай в моето семейство. И всъщност детето си е живо и здраво, има правилно развитие, в седмия месец е родено. И всъщност интересното е, че това нещо беше видяно, нали, може би още във втория месец на бременността на майката го бяхме забелязали, че примерно детето трябваше да бъде везни. Аз навсякъде виждам, че трябва да бъде нещо свързано с лъв. И, нали, много така лекичко гледах да не го казвам, нали, да не стресирам. Да, да не се стресира и майката. Но в крайна сметка детето си се роди лъв и си е живо и здраво. Много хубаво детенце, жизнено. Така че не дейте да се притеснят. Значи то детето, когато трябва да се роди, то се ражда. Нали, друг е фактора, че докторите като дадат една ориентировачна, забележете, много хора се хващат за това, нали, термина. Нали, то трябва, ти си роден 10 дни преди или след термин. Значи това е термин, който е сметнат на базата на някакви общи калкулации. Детето се ражда точно тогава, когато трябва да се роди. Има преносено. Значи, дали ще е преносено, дали ще е предварително родено, няма никакво значение. Детето се ражда точно тогава, когато трябва да се роди. В неговата карта се виждат родители, виждат се брате, сестри, баби и дядовци. Щом това всичкото се вижда, значи това не е случайно. Нали, хората като кажат, ми аз съм преносен. Ми, защо? Защото докторът е казал, че ти трябва да се родиш на тази дата. Ми, той да не е Господ, този доктор. Добре, интересна тема наистина. Благодаря ти. Ще те очаквам и следващия понеделник, за да видим какво интересно ще ни разкажеш. Благодаря ти. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning.